Make the ground shake. И така, здравейте, YouTube, аз съм Махаил БГ и тук при мен с Крон, България и Батгаро. Браво, бе! Браво, бе! Аз не разпетвам да почвам, аз дигам там сега. Ако не дигам, аз съм ето. Оставите грам тук и се дръжавате. То второ тук виждаме. Мале. Аз сега бе, такова не може да ми. Не да така. Браво. Не, искам поне по-скоро. Това се О май гад! Искам вече да си спушка, да мой. Спушки! Абе не! Аз чакаме тук. Плаш, назад, давай, къде съм? Какво правя, защо? Айде, чао! О май гад! Двама! Цитата не сме излез. Браво. Браво. Ей, иди! Айде не си излезта. Е, трябваше един път идна, бе. Ти си явно без и съм събрал да знаеш. Абе, не ми говори на ини, бе. Не, няма да позад, бе. Фани ма! Бъркам за трипъл. Този хетът на... Не, Знам, без да чете. айде, играва. Коказако! Какво? Ще ме казва. Добре. Махни се, като не те искам. Айде да може да прости. Аре, то пък отцепи стената, гледай го глупака. Тя избяга преди колко време. Мамка ти става. Фана ли? Това не е паката по светите. Не по-още. Не жипе. Къде е, бе? Базата. Бат Георги убива! Човек, гледаш, аз не го виждам, защото при него беше тъмно и се стреля на рандом и той го уби. Аз не съм става да ти там, бе. Става да те. Да. Не става. Само не фърляйте димки, защото от димката лак, бе. Хайде, бе. Това не да влезна. О май гад! Този тука. Но това е нормално. И нормално, а на мен ми лагна. Да, аз си... Аз сега стана тъй. Сай, ти си... Колко точно? Той е Сайл, Добре, Това майтап го убих. но вие Сайл, тъй сте, АЛП. аз казвам. АЛП. Какъв е тогава бел, аз не искам АЛП. Аре, бе, пък гледай го. Хайде тебе! Руш. Мам! Всяка ден. Иван, си може да си една баталка. Тихо, ма не на име. Не, не съм се. Ще се тръгна. Не тук. Хайде, идвайте, чакам ви. Омаги, тя е с АВП на ба. АЛП. Да, тя става тебе. АЛП. То не става тебе. Омаги. Абе, да бъдеш ли тук, не да бъдеш.
Омага, да. Иво, аз съм свършила към нас това. Омага, те са в тяхната, бе. Окей. Тяхната ли е? Окей. Да. А така, че, да, точно така, точно така. Браво на нашия Сави Пето. Мами, е време да се Аз свършила бе, я знам. Добре, няма да ли би? Иво, Да. ела тук. Иво. Да, те сега ще го бият. Кой е? Аз ще скалят В другия. някой ще покажи. Омага го. Абе, ей, не гълби бе, гърняк. Ай, не да присъща само пръсна стоп. Иво, бе. Едно ще те. О, то ми скочи в гръб, падна ми в гръб. Чай. Ай, Иво, аз знам да го махам. Окей. Купува да го. Ела тук. Ха, не ти, бе. Който не... Само... Добре, напиши някой друг да кай. Ами аз ще... Искам да бъднат сега, моля ти се стани аз. Омага, ти къде минава чай, бе? Чай, бе, Кроно, чай, бе. Иво, стани. Да. Да, аз... Иво тук. Чак първо ти. Аз ли, бе? Ау! Мам! Такова човек. Добре, вие се Ладна и кътика, направо и се скри. Е, сега ще бъде. Не на име, бе, Кроно. Той е рамката ти след. Махчо. Не. Добре, става. Омага! Внимавай! Омага! Чакал! Еми, аз съм почакана. Бам! Бам! Смърт! Não, Lelê. Não, vou